Бокове с Брадви Проповед на Дейвид Уилкирсън от 30 октомври 1985 г. Боже, а защо си ни отхвърлил навеки и гневът ти дими против овцете на пазбището ти? Спомни си събранието си, което си придобил още от началото, което си изкупил за племена на наследството си и хълма Сион, където си обитавал. Издигни стъпките си към постоянните развалини. Врагът е развалил всичко в светилището, Противниците те реват сред мястото на събранието ти. Поставиха знаците си за знаци на победа. Показват се като един, който вдига братва сред гъста гора. И сега те трошат всичките изваяни произведения с братви и чукове. Запалиха светилището ти, оскверниха обиталящето на твоето име и го сринаха с земята. Казаха в сърцето си, нека ги унищожим напълно. Изгориха всичките места на Божиите събрания в земята. Не виждаме своите знамения, няма вече пророк, нито между нас някой, който да знае до кога ще е това. До кога, Боже, противникът ще ни хули. Навеки ли врагът ще презира името ти? Псалм 74, 1, 10. Давид ни даде едно невероятно пророчество за състоянието на Божия дом в последните дни. Той пророкува, че Божия гняв ще деми против овцете на пазбището му, против изкупения освободен народ, сред който той обитаваше. Той пророкува, че в Хълма Сион или неговата църква ще се разпространи ракът на развалата. По неговите думи, врагът е развалил всичко в светилището. Той пророкува. Противниците ти реват сред мястото на събранието ти. Тук виждам самия дявол, който се стреми да установи свои собствени морални стандарти в събранието на овцете. Давид също пророкува. Поставиха знаците си за знаци на победа. Това са престъпните стандарти на ревещия лъв, които се установяват в Божия дом. Демонични сили поставят своите зли стандарти като навънасока на да съвременните християни. Това не са стандартите на лъва от Юда, а са демонични, вдъхновени от дявола и идват от дълбините на ада. Те се налагат и сега. Връгът казва, тези стандарти са от Бог. Върви с нас. Ела, наслади се на новата морална свобода. Давид също пророкува, че хората, които поставят тези нови стандарти, са всъщност врагове и изманници, които носят брат в ръцете си. Те са като човек с един, който вдига братва сред гъста гора и сега те трошат всичките изваяни произведения с братви чукове в стихове 5 и 6. Давид пророкува, че те имат за своя цел да съборят, изгорят и разрушат всички стари стандарти. «Запалиха светилището ти, оскверниха обиталището на твоето име и го сринаха с земята» стих 7. «Казаха в сърцето си, нека ги унищожим напълно» стих 8. «Не виждаме своите знамения» стих 9. С други думи, изчезват всички стари стандарти на смелост и отделяне. Вече не разпознаваме старите знаци или стандарти, които имаха бащите ни. Им. Врагът твърдо е решил да оскверни Божия дом и изцяло да покори съвременната християнска младеж с нови и зли стандарти, които самият той е измислил. Ордите на Ада идват като богове с братви, за да се борят всичките стари стандарти. Кои са тези подставени лица на Сатана, които с братви и чукови отиват на местата, където са господните събрания, отсичайки моралните нестандарти? Кои са тези, които отрязват Христовото изискване за святост и отделене? Давид каза, те унищожиха всичко. Това са ангелите на светлината и вълшивите пророци, които са били измамени от Сатана и сега са обладани от духа на боговете с братви. Те са толкова заслепени, че дори не знаят, че се барят стандартите, които самият Христос издигна. Много от тях са подмамени да верват, че новите им стандарти представляват един нов вид християнски морал, а всъщност са учение на демони. Както е и пророкувано на ученията на демони, ще се изявяват в Божия дом най-ясно в последните дни. А духът изрично казва, че в по-късните времена някои ще отстъпят от вярата и ще слушат измамни духове и демонични учения, чрез лицемерието на нези, които говорят лъжа, чиято съвест е прегоряла. 1 Тимотей 4, 1-2 Очевидно е, че Божието Слово пророкува, че измамни духове ще въведат учение на демони в последните дни. Ще има лицемери с прегорява съвест, които ще пророкуват и практикуват измама в Божия дом. Защото ревнувам за вас с божествена ревност, понеже ви сгодих за един мъж, за да ви представя като чиста девица пред Христос. Но се боя да не би както змията измами Ева с хитростта си, така и вашите умове да се покварят и да отпаднат от простотата, която дължите на Христос. Защото ако дойде някой и ви проповядва друг Исус, когато ние не сме проповядвали, или ако получите друг дух, когато не сте получили, или друго благословение, което не сте приели, вие лесно трепите това. 2 Коринтени 11, 24 защото такива хора са лъжи апостоли, измамни работници, които се преправят на Христови апостоли. И това не е чудно, защото сам Сатана се преправя на ангел на светлината. Така че не е голямо нещо, ако и Неговите служители се преправят на служители на Правдата. Но техният край ще бъде според делата им. 2. Коринтени 11.13.15. Не е ли видно от тези разкрити истини, че ще има хора, които ще се маскират като слуги на Правдата, а всъщност ще са слуги на Сатана? Тези зли ангели на светлината сипят ласкателства за Исуса според апостол Павел, използват зли методи за да произвеждат добро. И защо да не вършим зло, за да дойде добро, както някои клеветнически твърдят, че ние така говорим? На такива осъждението е справедливо. Тогава какво? Имаме ли ние някакво прединство пред езичниците? Съвсем не, защото вече обвинихме и юдеи, и гърци, че те всички са под грех. Както е писано, няма праведен ни един, няма никой разумен, няма кой да търси Бога. Всички се отклониха, заедно станаха негодни, няма кой да върши добро, няма нито един. Гроб отворен е гърлото им, сезици се мамят. А спидова отрова има под устните им, техните уста са пълни с прокляти и с горчевина. Краката им се бързи да проливат кръв, опустошение и разорение е в пътищата им и те не са познали пътя на мира. Пред очите им няма страх от Бога. Римляни 3, 8, 18. Кого описва Павел тук? Определено не чистите по сърце християни. Бог винаги имал хора според сърцето си. Той говори тук за онези ангели на светлината, които се опитват да използват зло, за да вършат добро. Пред очите им няма страх от Бога. Някои техни представители са новите християнски пънк-рок групи и музиканти със светски ум, които според Божието Слово имат гърло като отворен гроб и вонята на смъртта е върху всичко, което правят. Езикът им произвежда Евангелие от измамни устни. Павел предупреди, че отровата от на змията е под езика им, а стандартът им води към измама и унищожение на множествата. Кого имам предвид, когато говоря за богове за братви? Кои са тези божии врагове, които по пътя си събарят и отсичат божиите святи стандарти? Библията ясно отговаря. Прелюбодейци и прелюбодейки. Не знаете ли, че приятелството за света е връжда против Бога? И така, който иска да бъде приятел на света, става враг на Бога. Яков 4.4 Вярвам, че тези, които се пресмиват на заповедта на нашия Господ да излезем от света, да се отделим и очистим притежават в себе си духа на боговете с братвите. Има един свят стандарт, който повече от всички останали взети заедно богове с братви иска да отрешат. Сатана ще изврати писанието по всякакъв възможен начин, за да го отсече. Това е 2 Коринтени 6, 14, не се впрягайте на с невярващите, защото какво общо имат правдата и беззаконието, или какво общение има светлината с тъмнината, и какво съгласие има между Христос и Велиал, или какво съучастие има вярващия с невярващият, и какво споразумение има между Божия храм и идолите, защото ние сме храм на живия Бог, както казва Бог. Ще се заселя между тях и между тях ще ходя и ще им бъда Бог и те ще ми бъдат народ. Затова излезте и сред тях и се отделете, казва Господ, и не се допирате до нечистиво. И аз ще ви приема и ще ви бъда отец, и вие ще ми бъдете синове и дъщери, казва всемогъщия Господ. Това е святия стандарт на лава от Юда, който виждам, че са най и неговите богове с брадви злобно атакуват. Бог призувава за отделене и няма начин да се заобиколи това изискване, независимо колко хора търсят да оправдаят смесването с света. Тези, които се стремят да съборят стандартите на Христос, предполагат, че Исус беше приятел на грешниците и не само едеше и пиеше с тях, но също живееше и се движеше в тяхното обкръжение. Това няма нищо общо с истината. Когато Исус ходеше по земята, всеки езичник беше считан за грешник. Ако фарисейска роба само докоснеше тялото на някой езичник, той считаше себе си за нечист и я изпираше колкото се може по-скоро. Исус наистина общуваше с грешниците и обяви себе си за техен приятел и Спасител. Той наистина влезе в домовете на езичниците да се храни, но нито веднъж не отиде в бърлогите на беззаконието им и не участваше в духа им. Нещо повече, Павел ни показа ясно, че имаше стена между Христос и нечестивите. А защото такъв първосвещеник ни трябваше – свят, невинен, непорочен, отделен от грешните и възвисен по-горе от небесата в евреи 7.26. Християнските родители са абдикирали от авторитета си. Много християнски родители се подвъгват и мамят от духа на врага. Зъл дух се слепява очите на множеството от тях. Или имаше двама сина, които бяха нечестиви, извъртени и напълно измамени от сатана. В онзи ден аз ще изпълня против или всичко, което говорих за дома му и ще започна и ще завърша. Защото му казах, че ще седе дома му до века за беззаконието, което той знаеше, защото синовете му навлякоха проклятие, а той не ги възпря. Първо царе 3, 12, Очевидно или нито веднъж не смъмри синовете си за загниващите им морални стандарти. Днес откривам, че дори най-посветените християнски родители се сдържат да се възпротивят на децата си от страх да не ги загубят. Давид изгуби си си Адония. Собственият му син, следвайки стъпките на Веселом, издигна себе си и опита да открадне трона на баща си. А защо? А докато беше жив, баща му никога не го беше наскърбил, за да му каже, защо правиш така? Трето царе 1.6. Твърде много родители са глухи и неми. Тинейджерите обикалят стените на спалните си с плакати на обладани от демони, хеви, metal, рок звезди. Родителите им рядко им държат сметка. Какво е това на стената ти? Младци на бащи изискват от своите тинейджери обяснения, касаещи заниманията им. Много рядко майките и бащите си отбиват спалните на децата си, проверяват музикалната им колекция и открито ги питат защо събират демонични записи и слушат мръсни текстове. Питам ви, татко, майко, отделили ли сте време да проверите какво слушат децата ви? Некога държали ли сте им сметка? Некога искали ли сте обяснение? Или сте обръщали глава и сте отказвали да им се противопоставите? Пренепрегнали сте го като нещо, през което младежите преминават и сте казали, това е от възрастта, ще го натраснат. Таково е новото поколение и аз не го разбирам, но не искам да се намесвам. В крайна сметка това е само време, но и всеки минава през него, така че не може да е толкова лошо. Трагично е, че мнозинството родители днес, включително и пасторите, нямат представа в какво са замесени децата им. Често пъти са изиграни и измамени от тях и голяма част изглежда скептични към листовете на духовно разпознаване от страна на родителите. И често има много слаб интерес от страна на родителите към заниманието на децата им. Време е християнските майки и бащи да застанат твърдо срещу потопа от мръсотия и неморалност, които са пробутвани на децата им. Родителите, които го направят, ще се сблъскат временно с дух на бунт, но в дългосрочен план ще спасят децата си от ада. До кога християнските родители ще стоят отстрани и ще позволяват на боговете с братви да удрят по морала на обезпокоените им деца? Аз обвинявам ласкаещите проповедници. Порицавам факта, че толкова много евангелизатори и пастори отказват да посочат греха и да покажат на хората беззаконите им. Днес има толкова малко пророци, толкова малко безстрашни хора за тънвона, толкова малко, които стоят в пролома и вика срещу върга. Боже, езичниците дойдоха в наследството ти, оскверниха светия ти храм, превърнаха Ерусалим в развалини. Труповете на слугите ти дадоха на храна за небесните птици, плътта на светиите ти на земните зверове. Псалм 79, 1-2 Днес младежите ни отпадат, защото духовната смърт е навсякъде и толкова много от тях става жертва на демонични сили. Звярат на полето или силите на тънената ги поглъща и изглежда, че няма човешка власт, което може да пропъди врага. Господ ще те предаде разбит пред враговете ти. По един път ще излизаш против тях, а по седем пъти ще бягаш пред тях и ще бъдеш преследван по всичките царства на земята. Трупът ти ще бъде храна на всичките небесни птици и на земните и няма да има кой да ги разгонва. Второзаконие 28, 25, 26. Къде? О, къде са Божиите хора с власт и авторитет, които да се надигнат и премахнат в тези сирената на от Божия народ? Не виждаме своите знамения, няма вече пророк, нито има власт между някой. Нито има между нас някой, който да знае до кога ще е това. Псалм 7.4.9 Имахме предостатъчно ласкаещи проповедници за тамвоните. Нуждаем се от пастори и евангелизатори, които ревнуват с Божията свята ревност. Бог е любов, но Той също е и свят. Имаме цяло едно поколение от младежи, които са чули само, че Бог е любов, но знаят твърде малко или въобще нищо за плашещата истина, че един ден ще трябва да застанат пред съда и да отговарят за действията си. За наша радост, през последните няколко месеца, Бог издигна много пастири и евангелизатори, които са чули Божия призив за святост и покаяние и безстрашно надигат силен глас срещу греха в Божия дом. Въпреки, че са усмивани и подигравани, Бог им е дал смелост и те са стражите на този последен част. Предупреждение към младежите. Сатана и неговите демони с братви имат две цели. Две неща, които искат да направят, за да постигнат пълен контрол върху младежите. Първо, да поставят дух на бун върху тях. И второ, стараят се да ги кръстят с дух на закоравяване. Има демонично кръщение. Сатана се старае да кръсти колкото се може повече младежи в тъмните води на бунта и да ги изкара оттам пълни с неговия дух на закоровяване. Той не може да изпълни тази цел, докато първо не прекъши и отсече нежния копнеш на сърцето по Бога и всички святи стандарти, които са били прогласени. Затова той прави всичко по силите си, за да разруши Божиите святи отари и да постави там своите идоли. Чуйте следните плашещи думи. Защо, Господи, си ни оставил да се отклоняваме от пътищата ти? Заголавяваш сърцата ни да не ти се боим. Върни се заради слугите си племената на твоето наследство. Ние сме станали такива, над които ти никога не си владял, които не са били наричани с твоето име. Исаия 63, 17, 19 Опасността от изпълването на душите и умовете ви с музиката и морала на дявола е, че ще станете точно като самите богове с брадва, Моралните ви стандарти ще бъдат прекършени и унищожени. Бавно ще се променете и в крайна сметка ще придобиете същия дух, както на тези, които унищожават праведните стандарти в Божия дом. Шокиран съм от кровосърдечето на младите християни, които са така пристрастени към светската музика и морал, въпреки че очевидно са духът на тази епоха. Колко упорито те защитават своите стандарти и презират всеки, който открито се противопоставя на действията им. Това корвосредече ми ми притеснява повече от компромиса, който правят. Какво стана с копнеещото чисто сърце, което се противопоставяше на бунта и сместването със света? Дали това сърце сега не е станало раздвоено и бунтовно? И само и Господ наслаждава ли се на всеизгарянената и жертвите колкото на послушанието на Господния глас? Ето, послушанието е по-добро от жертвата и покорството. От стената на овни защото непокорството е като греха на окултизма и упорството, като безбожие и идолопоклонство, понеже ти отхвърли Господното Слово и Той отхвърли теб като цар. Първо царе 15, 22, 23 няколко века по-рано Моисей пророкува за последния ден, в който Божите синове и дъщери ще се обърнат към новите богове на новата епоха. Ако не се бояха от предизвикателството на врага, да не би противниците им да разбират погрешно, да не би да кажат, издигнатата ни река направи всичко това, а не Господ, защото са народ изгуби всякакъв разсъдък и разум няма в тях. О, да бяха мъдри, да бяха разбрали това, да бяха размислили за края си. Второзакония 32, 27, 29 те се поквариха. Не са негови деца. Позори за тях. Поколение, извъртено и нечисто. Така ли се отплащате на Господа, глупав и неразумен народе? не е ли твой отец, който те изкупи? Той те направи и утвърди. Второзаконие 32, 5-6. Той го намери в пустинна земя и в пустоща в воя на пустинята. Обграти ги, настави го, пази го като зеницата на окото си. Като орел разбутва гнездото си и кръжи над малките си, разпростира крилата си и ги вдига. Носи ги на крилата си. Така Господ сам го води и нямаше с него чущ Бог. Второзаконие 32, 10-12. Но Ясурун затластя и ритна. Ти затластя на дебеля, огои се и остави Бога, който го направи и презря канарата на спасението си. С чужди богове го раздраздиха до ретност, с го разгневиха. Пожертваха на демони, а не на Бога. На богове, които не познаваха, на нови богове, въведени наскоро, от които бащите ви не се бояха. Ти пренебрегна канарата, която ти роди и забрави Бога, който те създаде. И Господ видя и ги отхвърли, защото разгневиха синовете му и дъщерите му. И каза: Ще скрия лицето си от тях, ще видя какъв ще бъде край им, защото са извратено поколение синове, в които няма вярност. Второзаконие 32, 15, 20. Библията казва, че жертваха на демони, които не бяха Бог, но нови богове, които се появиха по-късно и никога до тогава не бяха познавани. Бог каза, раздразниха ме до с боговете си. Той иска да каже просто, о, да ми обичахте както обичахте идолите си. Да прекарвахте толкова много време с мен, колкото слушате музиката си. Да ми защитавахте и да бяхте толкова упорите за мен и святите ми стандарти, както се надигате да защитавате новото възприятие на стандартите си. Бог казва, те не са верни към мен. О, да, те са верни към идолите си. Те са фанатично предани към музикантите и групите си. Верни са към своите приятели, но са неверни към мен. Наскоро водих събрание в Торонто и бях истински шокиран от отношението на толкова много млади християни, които слово ме атакуваха, че привлича внимание към увеличаващата се неморалност сред християнските рок-групи. Никой не ме слушаше до последния ден на събранията. Така се случи, че точно в този ден в Канада излезе обума на една така наречена християнска пънк-рок група от Съединените щати, който беше толкова безошливо зъл, че дори тези младежи бяха шокирани. За песен включваше четирибуквени сексуални думи на проклятие. Мнозина от тези младежи дойдоха при отара същата вечер, плачеха и ми казаха Брат Дейв, сега разбираме за какво говориш. Това наистина от дявола. Никога не сме предполагали, че ще стигна толкова далеч. Това не може да е от Бога, защото те проклинат и използват обидни фрази. Обичам младежите с цялото си сърце, но няма да седя спокоен, докато тези богове с брат преминават пред Божия дом и се опитват да среднат всеки стандарт, който Бог е издигнал през вековете. Призовавам родителите, пасторите и евангелизаторите да вземат позицията си сега, преди да е станало твърде късно. Колко далеч трябва да стигне? Колко зле и безочливо покварено трябва да стане преди да видим коя ръка стои зад всичко това. Събуди се църква на Исус Христос и вземи власт и надмощие чрез силата на Святия Дух. Нека се съюзим срещу тези богове с братви и да ги отблъснем, докато още има време. Напоследък ме наричат с всевъзможни имена. Обвиняват ме, че имам нервен срив и съм просто един стар, гневен проповедник на страшния съд. Вече наистина не ме интересува как ме наричат хората. В най-вътрешното си естество чувствам силния горящ Божи гняв срещу покварените стандарти, които са се вмътнали в църквата на Исус Христос, и съм разтревожен от глупостта и малодушието, проповядвано от толкова много анфони. Тези нови стандарти не са от Бог, и няма значение колко пъти казват Исус и колко оправдания изтъркват в полза на тези морални стандарти. Аз виждам змията в това. Питам всичките млади хора същия въпрос, който Исус зададе на Петър. А когато закусиха, Исус каза на Симон Петър. Симон и Йонов, любиш ли ме повече отколкото те си? Каза му, да господи, ти знаеш, че те обичам. Той му каза, храни агънцата ми. Пак му каза втори път, Симон Олов, любиш ли ме? Каза му, да господи, ти знаеш, че те обичам. Той му каза, паси овцете ми. Каза му и трети път, Симон и Йонов, обичаш ли ме? Петър се натъжи за това, че трети път му каза, обичаш ли ме? И му каза, Господи, ти всичко знаеш. Ти познаваш, че те обичам. Исус му каза, храни овцете ми. Иоанн 21.15.17 Това е важният въпрос. Той отива отвъд дали това християнската рок-музика е зла или не. Отива дори отвъд двойните стандарти и идолопоклонството на тази епоха. Той е просто. Обичаш ли Исус Христос повече от всичко друго? Исус каза, ако ме обичате, ще ме се покорявате. Виждам, че в основата на целият морален опадък в църквата днес е липсата на любов към Исус Христос. Но също пророкувам, че Бог ще измете цялата мръсотия от дома си и дори в момента издига свят остатък, които живеят в състояние на покаяние и вика към Бог, както никога до сега за обновление, праведност и истинско видение за сърцето на Исус.